И като един циган им гледаш, мисля, че лошо работи. Той възмяваме към бързите, който е там. Черен. Малко търно. Той е началникът, той е смесвачалик. Ти си Александро, малко търно началник група логистика. Аз го кажеш. Намете свето на цар Мюк. Е, бич, не е тръгвал от тук, нека ще стане това с към ДВД. Да се спомним на твой болен отруши хова. Ама, псовек съм, после е нищо, не е филма стана по един. Юрген малко, търно, център само от себе. Сам, не горе ли, ти са имате българи? Знаем кой е шванс. Ти били ли на българи? Сливен, един много нещо. Това е началник група логистика, ще бил твой дошъл. Не, Александров, Сливен, Бърва, пише, бе. След френски лиги. И аз какво стига да стана слот? Студенти, кой ще да? Аз спирам да може да е. Аз му казвам, вика, 10 години. Съжи, здраве, момчета. Здраве, да е, здраве. Момичета. Здраве, да здраве. Всички. Аз, един път съм, здраве. Ай, повече няма. Да го потръгава. Не мога да дадем, често съм чукал, да не ми обръсят. Дръжго, дръжго, дай медала, покажи медала. Аз го снимам отблизо сега. А така. Добре. Продолжение следует...